В един от най-древните манастири на Балканския полуостров и втория по големина манастир в страната ни, Бачковският, още с прекрачването на манастирската порта се чувства духа на българското, съхранил се близо 1000 години между тези велики стени. Това усещане идва от досега с чудотворната икона на Пресвета Богородица, от дърворезбования иконостас в Централната манастирска църква, от ценните старинни икони и стенописи в обителта, а така също и от уникалната експозиция в манастирския музей. Музеят към манастира води началото си от 30-те години на 20 век, когато по-старите и ценни манастирски икони, отвари, одежди и други принадлежности, неизползвани повече в богослужението, са събрани в колекция, положила основите на настоящия манастирски музей. От 2007 година сбирката е подредена в нови помещения в Южния двор, които са специално пригодени за целта. Забележителни са сбирките от покритите с миниатюрна дърворезба кръстове, наборите за причастие венецианската дарохранителница, майсторски живописваните и богато обковани икони, сбирката от народни накити, свидетелство за благодарността и дарителската посветеност на вярващия народ пред чудотворната икона на манастира. За уникалните експонати в музея на Бачковския манастир получихме ценна информация от уредника на музея Стамен Пепелишев. В момента ние сме в музея на Светата обител, който в значителна степен допринася за тази притегателност, за този повишен интерес да бъде посетен вторият по големина Ставропигиален манастир у нас. Разкажете ни с какво този музей успява да впечатли туристите, кои са тези експонати, които са изключително ценни за нас като история, духовност и култура. Да, добре дошли най-напред. Да кажа две думи за създаването на музея. Значи, първата сбирката е организирана най-напред в средата на 30-те години. Очевидно тогава са решили, че част от нещата, които може би са били в ризницата и не са били вече много използвани, или пък са били така и тогава преценени като ценни вещи, не си заслужава да бъдат ежедневно пускани в употреба, да бъдат представени в един музей. Музей е направен тогава в източното крило и първоначално бил там, но след Черпанското земетресение, когато то пада, вече не може да е там. Известно време е бил в северното крило на манастира, там имаше една зала долу, но тя пък не беше удачна, имаше много влага, беше малко на склад. Експонатите по-скоро. Имаше направени шкафове. Беше направена експозиция, но не както трябва. И сега от вече 9 години, от 2007 година е тук в тези помещения и това тогава беше направено с подкрепата, така и с активното участие на епископ Борис, който беше игумен на манастира. Нали. Той реши да го направи. Виждате това, което е изложено. Имаме наистина така, без да проявявам излишна скромност, доста хубави неща. Нали, за слава Богу, които са успели така да се запазят през нелеката и изпълнена с премежда история на манастира, като им предвид, че последното му разграбване в началото на 19 век, аз даже самия се очудвам как са успели да ги съхранят тия работи. Манастир, изглежда са ги изнесли на някъде или па са ги държали скрити, може би, защото има доста предмети, които са сребърни, с висока проба сребро, с позлата, нали, неща, които представят интерес за разбойниците. Нали, те сами по себе си иконите, като изображение, едва ли са им интересни, но предмети, които с ценни метали са, естествено, са интересни. Общо взето експозицията е така изградена на, имайки предвид естетическото въздействие повече, защото повечето предмети са от 17, 18, 19 век, просто това се е съхранило и не може някаква особена хронология да се представи, те са горе-долу от една епоха. Така че по-скоро тематично и така с оглед въздействието. Хората да добият една допълнителна представа за уменията, които са били свързани с култа, с вярата, защото тя всъщност винаги е била обект на особено посвещаване и възможност за хората на изкуство да проявят това, което могат. И виждаме, че наистина са могли много тук. Така че имаме неща, които наистина хващат окото. Така, виждате тук в тази витрина са подбрани нещата, свързани с причастието, потири, чашите за причастие. Например, тази тук, която е много добра изработка, виждате с филигран, клетъчен майл, позлата. Постамента също е с релефи, с изображение на евангелистите, релефни, позлатени. Тя е правена в Асеновград. Майстор Димов, 1699 година.
За тези не можем да кажем дали са правени в Асеновград. Теплотите, това са съдчета, с които се добавят топла вода по време на проскомедията, нали, на правата на причастието. Дига се малко пара, това е символично представено с тия дух, който обитава на чашата. Виждате също с интересен клетъчен емайл. Има ориенталско влияние, но това е нормално за епохата. Няма начин да няма подобни влияния и преплитане на стиловете малко или много. Там имаме интересен набедреник, който е един от много малкото металически набедреници. Това е всъщност част от богослужебното облекло на епископите, но и игумена на манастира, който обикновено тогава е бил иеромонах, също е могъл да носи набедреник, защото това е било много да си игумен на Башкия манастир. Така че набедреника е сребърен, също с позлата и с изображение на Успението на Света Богородица. Той манастир Успение на Света Богородица може да има малка връзка. Това е вече малко така предполагаемо. Много малко са запазени металически набедреници. Те са поначало картонени с облечени с плат, на който наистина отгоре, както имаме на втория етаж, има избродирано, да речеме, или Успението, или носенето на кръста, някаква такава сцена. Аз лично за първи път виждам метален набедреник. Има в Националния музей един метален, значи малко по-изпипан, нали, да кажа така. Рядко са не са металните, но явно са направили и такъв. Тук са другите допълнителни. Интересен е този комплект. Сега, понякога се случва човек да вземе причастие, като за последно и много бързо трябва да се действа. А знаете, че причастие се изготвя по време на богослужението, то не стои. Значи не може да сложиш хладилника. То се потребява от свещеника и там, ако има други, които желаят да получат причастие. Но ако човек е болен и отива към края, в миналото това е било абсолютно задължително да вземеш последно причастие, защото оттам татък ще стане много трудно. Е направен такъв набор, виждате как е направено, или пък ако човек е болен и предупредят, че има нужда да му се даде причастие, свещеника все пак е трудно да носи голяма част, може да не е близко дома. Значи този комплект, както е направен като храм, вътре има чашка, кутийката, значи тук се малко вино ще сложи, нали, кръвта Господня, там хляба, тялото и нужната лъжичка, пинсетка, отива се в дома и се дава последно причастие. Много практично измислено. Добре направено също така. Вижте също този потир, който е, този може би е с западен произход, поне стилно, като погледнеш, чувства се така като рижската ръка. Но това не пречи, сега подарили са такъв. Хората се чудят защо има копия. Виждате, че тук има такива копия. Това е когато се изготвя причастието. Това се извършва в лявата страна на олтара, там като е проскомедията, една специална ниша. Свещеника го прави при осъществяването на хляба и виното в плът и кръв, нали, специална молитва, има се ритуал. И от просфората, това хлябче, от което всъщност се изважда причастието, се прави причастието, трябва да бъдат извадени частици. Тези частици се изваждат с копие. Ето тук виждате няколко варианта, има позлатено и по-обикновени. Както на кръста прободен с копие, по същия начин с такова копие се изваждат тези частици от хляба и те вече се преобразуват в причастието, в плътта. Значи това е символиката. Да, но понеже това се извършва зад иконостаса, хората няма как да видят как става цялата работа. Те не могат да видят, че там се използва такова копие и се чудят, нали, що има копието, какво е това копие, но копието е с тази цел. И такива лъжички, които са също използвани за даването на причастие. Сега имаме колекция от дърворезбени кръстове. Кръстът е много важен елемент в християнството и съответно в богослужението. Нали, кръстовите са поначало два вида, такива, които са на престолни. Те се поставят в олтара на Светия престол и имат поставка. Ето този е на престолен. Тук има и други такива на престолни. Той трябва да стои, поставен на нещо. Има и богослужебни, които са за ръка. Значи свещеник, когато благославя, излиза там пред олтара и при други такива случаи, той държи в ръката кръст и той е така богослужебен, нали, за ръка. Ето тези са такива богослужебни. Виждате, такива оттатък има още, които са без поставка. Сега те са били обект на особено изкуство. Понеже първоначално те са дървени, сега вече по-рядко са дървени, сега са обикновено метални, нали, виждате по църквите, но в миналото те са били дървени, защото Исус е бил възпънат на дърво. Няма как да не е дървен кръст. Даже когато се постави в обков, кръстът вътре е дървен. И тук е така. Виждате, имат обкови, но кръстът вътре е дървен. Понякога няма обков, сега може и да няма, не е задължително. И те се украсяват с дърворезби. И това е всъщност възможност да се покаже изключителното майсторство на миниатюрната дърворезба. Това е изкуство, което е възникнало в Света гора,
Първоначално това са били монаси, които са се занимавали с такива неща във времето свободно от молитва. То не е напълно свободно от молитва, но е свободно от богослужение. Значи монаха, той трябва да прави молитва нон-стоп. Трябва постоянно да се моли, докато освободи главата си, докато освободи ума си от всякакви странични помисли. Това е идеята на постоянната молитва. Трябва да се изчисти абсолютно съзнанието и там да се въдвори Бог. В противен случай в главата се въртат празни мисли и Бог там няма да има място за него. Нали? Така че монасите, молейки се в килиите си, трябва да имате някакво занимание с ръцете. Това е така нареченото монашеско ръкоделие. И те, нали, които могат, разбира се, това всеки не може да го направи, с съответните там инструментчета, които, вероятно, разни игли, са правили подобни украси в миниатюра. И тук имаме кръст, който е изключително детайлно разработен. Просто невероятно е като качествено дърво резбата. А като тематика, кои са най-често срещаните миниатюри? Изразява живота на Исус Христос, основните моменти от живота му. Значи, на този, например, той е двулицев. От една страна е Рождеството, от другата е разпятието. Занасянето в храма, кръщението на Исус, благовещението, слизането в ада за извеждането там на Адам и Ева, Петдесятница, Възнесението, нали, основните моменти по живота на Исус Христос се изобразяват. Говорихме за кръстовете и тази традиция почва да се разпространява от Света гора, всъщност тръгва по полуострова, да речеме в България, Македония, Сърбия, като стига даже и до Украйна. И там има подобни неща. Сега, който не може да направи кръст, може да направи нещо по-обикновено. Но пък очевидно имало хора, които са могли да правят подобни резби и са приложили уменията си. Сега интересно е, че това е доста живо до доста късно време. Тук имаме един медальон, един кръст, който са правени в 1937 година от монах до Ситей. Бачковски. Очевидно човека е могъл. И го е направил. Медальонът е също много детайлно изрязан. Там е разпятието отново. От едната страна, от другата е Възнесението е там. Всъщност, вие сте нагледили това, което е като дърворезба с снимки. Фото си съм поставил големи изображения, защото те са толкова миниатюрни, че често пъти е трудно да бъдат така добре разгледани. Но този кръст, специално горния, ако видите на фотосите, се вижда, че всеки от образите е характеризиран, детализирано изображен. Много добре е изпълнено, като психологизирани са образите. Сцените носят също по съответния църковен дух на събитието, което е изрязано в случая. Така че това е с изключително умение направен кръст. И това не е била лесна работа, това отнема много време. Те вероятно едва ли са имали лупи, или по някой да има, едва ли пък всички са имали. Още тук на Балканите ти работи по-бавно навлизат. Като че ли Господ им е движил ръката, спокойно може да кажем. Да, сигурно е така, защото те са ги правили, докато са правили и молитва. Значи това е паралелно. Ти повтаряш молитвата, често пъти това е така наречената Исусова молитва. Господи Исус Христе, Сине Божий, помилуй ме или помилуй меня грешного. И нали, това се повтаря без прекъсване много пъти. И повтаряйки го, работиш. И то се нагласиш. Нали, ти се настроиш по съответния, по подходящия начин, да кажем. Това не е толкова богато и дълбоко изрязано, но също така е интересен. Сега някои са били повредени с времето, което е нормално. Но важното, че са съхранени, да се знае какво е имало. Много запазили са се. Имаме доста такива кръстове. Казваш кога да кажем така. Тук имаме много интересно енголпие. Енголпието е наградният знак на епископа. Той енголпие всъщност е наградник. Знаете, епископите носят такъв знак, където по принцип се намира изображение на Света Богородица. Тук също има изображение на Света Богородица, само че по-малко. Защото енголпието, всъщност то е дървено също, основната му част, поставено в един обрамчащ обков и както е изобразена Света Богородица от една страна, от другата страна Богородица с младенеца, там на фото се вижда добре, там е Исус пък на трон, около връст, в тези малките полета, малките медальончета, са от една страна изобразено от дървото Йесеево, родословното дърво на Исус Христос, от друга страна са пророци. И дори долу от тази страна, ако видите там, ако може да видите, е изобразен пророк Йона в устата на кита, наполовина глътнат. Кръстовете споменахме, че могат да бъдат поставени в обков метален. И тук имаме такива кръстове с метални обкови, както и на престолни, така и богослужебни. Виждате, този с много богат обков. Той и хубава дърворезба има, но и обков е много богат с филигран, с позлата, тук са цветни стъкла. Някъде има и полускъпоценни камъни, както на този друг има корали. Виждате как е направен. И впечатляващ кръст този за Светия престол. Тук имаме също такъв богослужебен с хубав обков, с цветни емайли, с яспис има там,
корали. Сега, естествено, много важен момент в така православния християнски живот е дарителството. И в миналото това, разбира се, може би било и повече от сега. Тогава всеки е искал да остави нещо, колкото може според възможностите, защото това е, както пише основателя манастира, да си натрупа добър богатство за небесата, за страшния съд. Да има приготвено за страшния съд. И ето тук този кръст, например, златна му обкова, който има, той е сребърен, позлатен, с гранати, нали, пак с клетъчен емайл, с филигран. Той е подарък от Петър Ортак на отец Йоанники, нали, и е направен от майстор Йоан. Това е написано на дръжката. Виждате, че имаме такива. За някой не знаем сега. Може би и този е така. Не всякъде е подписано, но този е така. Този е с надпис на дарителя. Това е най-старият подобен запазен в България. Значи, в олтара, където е Светия престол, над престола има балдахин. Знаете какво е балдахин, нали? И този балдахин, който тук в нашата църква беше на престола, олтарният балдахин, той е свален в момента, той е най-старият такъв, който в България съществува. Той е от 1632 година. И сега балдахина, той, така както е, той са 4 колони над престола, горе има съответно там градежа и има куполи, той малко имитира така църква, да речем, горе. И в купола е била тази част. Значи, това е куполчето на олтарния балдахин на Бачковския манастир, където се изобразява Пантократор. Купола имитира малко църква. И понеже купола на всяка църква е небето, където Бог пребивава, като Вседържител, затова всички църкви в централния купол се рисува Христос Вседържител, Пантократор. И тук е Христос Вседържител. Вижте, той е пак с такъв филигран, клетъчен емайл. Той му изглежда и доста такива камъни за украса. Сега може би по-скъпоценни или пък цветни стъкла, които са използвали на времето, от цветен емайл. Не се е запазил толкова добре, но все пак е останал. Виждате по златата. Тя е доста сериозна тук. Надяваме се да успеем да реставрираме целият олтарен балдахин и да го експонираме след това. Защото той е наистина интересен като изработка. Аз съм го разглеждал подробно. Наистина добре направен. С колоните са много изпипана работа. Вероятно скъпа работа, но манастира се така поддържа нивото си. Старая се да поддържа нивото си. Естествено имаме и икони. Нали, тук са изложени две. Едната е много интересна. Те двете са много интересни. Тази е специално много интересна. Така изключително фина работа. Може би също с светогорски произход, ако се съди там има една така точкуване в ореолите, по периферията. Това е Дейсис. Христос с Света Богородица Йоан Кръстител. Нали? Всъщност Дейсис е молението пред Христос, застъпничество пред Христос на Света Богородица Йоан Кръстител за нас, нали, грешните по време на страшния съд. Това е представено. Винаги е в средата на страшния съд, но може да бъде отделно изобразено. Тук е отделно. Виждате така разработката на драперията, изключително лицата, много намерена, така балансирана работа. Тук имаме една рядка икона на Свети Меркурий. Тя не е много често срещана. Той е воин египетски и тук виждате го в военните му одежди. Той е и мъченик от 3 век. Интересна икона. Наскоро я така почистихме, реставраторите почистиха, защото все пак имаше нужда да се почисти. Лака с години се спича и не може да виждаш добре изображението. Тук е още една икона интересна поставена. Тук е Света Богородица от Егитрия. Виждате, тя също наскоро беше реставрирана, преди няколко месеца, края на миналата година се я взехме обратно. Тя има много интересно изображение, виждате, на лицето на Богородица. И така, дълбочина на излъчването и едновременно с това този тип лице малко напомня кавказските лица. Сега не мога да кажа дали от Грузия или от Армения, което е възможно да е донесено от там, защото все пак там се знае, че манастирът е бил първоначално грузински, основателите са били оттам, нали, и тая памет имат, и че дори да нямало, сега не можем да кажем точно имало ли монаси, последните данни са за края на 18 век, че все още имало грузинци, в средата на 17 сигурно е имало, така че ако не е имало много монаси, поне е имало сигурно поклонници и нормално да донесат икона. Така че може и тамошен да е произход. Виждате, ангелите, които слагат короната и на Царица Небесна. Също с изключително така фина драперия. И особено смирение така и благост в излъчването. И смирение към съдбата, която предстои да понесе сина и, разбира се.
Дето е също интересно разработено. Сега като бе почистено от спечения лак, можахме да видим по-добре, защото иначе не може да се види толкова добре. И тук е най-добрият, най-ценният експонат, разбира се. Виждате, така наречената малко условно венецианска дарохранителница. Това е по традиция останала и в инвентарната книга, така е заведена. Не можем да кажем точно за произхода и сега има изследователи, които смятат, че е правена в България. Покойният Бошков беше на това мнение, че е правена в България. Много е възможно да е правена в България. Написано името на майстора върху тези плочи, които са от началната страна и там е отбелязано Замфир Златос, което говори, може би, че той е българин, защото Златос, той е Хрисо, кое е грък. Хрисо е злато на гръцки. Въобще прави впечатление, че тук има доста такива скъпи ювелирни, предмет с скъпа ювелирна обработка, изработка с богослужебно предназначение. Това може би има връзка с така многото манастири, които са тук в околността. Нали, въобще Пловдив, около Пловдив, Асеновград е един от центровете, където има скупчване на манастири. Другите са, знаете, Търново и София. Тъй, че очевидно имало къде да бъдат предложени тези неща, имало кой да ги поръча. Това е култов съд. Най-напред да поясним, защото може би всички хора... Щях да попитам, също не ми е ясно. Значи в олтара на всяка една църква, и в католическите е така, и в православните, стои подобен съд. Той се прави винаги подобен на църква и в този съд се съхранява едно причастие, което се нарича сухо причастие. То се изготвя на Велики четвъртък, т.е. преди Възкресение, преди Великдена. Това е хляб, потопен в вино, изсушен. Вътре това се отваря, има вратичка отзад. Поставя се вътре и се съхранява цяла година до следващия Велик четвъртък. И това е там точно за много спешни случаи. Значи, ако човек падне евентуално да умира през нощта и иска да получи последно причастие, свещеника просто няма как да вземе, няма причастие. Той това, което е приготвил сутринта при литургията, той го употребил. Няма откъде да вземе причастие. Може да няма време да прави литургия. Това отнема 2 часа. Може да не го дочакат. Може да извади от тук причастие и да даде на нуждаещия се. То се прави винаги като църква и тук виждате обаче изключителна изработка. Това е сребърна основа с клетъчен емайл, с филигран са изградени клетките. Всичките са всъщност с флорални орнаменти, които се развиват по повърхността. Виждате. И това е... Има много малко готови елементи. В смисъл прикрепени външно. Сега като да кажем този фриз, който е така на стрелата на олтарната част, нагоре. Докато всъщност всичко друго е изработено върху основата. Просто невероятно. Голямо майсторство. Да, и с изключителен детайл. Ето вижте, нали, купола как е разработен. С много камъни е украсен. На самия купол горе на кръста имаме бисери. Светия Дух като гълъб каснал на кръста. Нали? Всичко е изпипано. Да, това има 4 лъва. Те 4 лъва също, нали, говорят малко така напомня, че може би е подобен на Сан Марко. И то не може да каже, че е макет, но че е подобен. А Сан Марко, знаете, тя е всъщност византийска църква, нищо, че е в Венеция. Тя е строена от византийски архитекти. Тя всъщност е православна като архитектура. Сега там има и готически добавки, които малко сменят фасона, като я гледаш отвън. Но всъщност църквата е оригиналната църква, която от 11 век, тя е византийска. Тя има византийски мозайки вътре. Така че това е просто невероятен експонат и най-ценният, който има в България. Аз, доколкото съм запознат, има подобен предмет в Националния исторически музей, но нашата много е по-хубава. Там са повече добавените, така готовите елементи. Споделяли са ми хора, че има подобни 2 дарохранителници от този тип, не че същите са, но пак от този тип предмет, запазени в манастира Света Екатерина, Синай. Знаете, това е единствен манастир, който никога не е разграбван през времето на съществуването, но той е от 5-6 век. И тези дарохранителници там са били изпратени от България. Аз съм ходил, със съжаление, все още в тази Екатерина, пък както и тръгна, може би няма идея да. Но хора, които са в късмет са имали да го пустят, те споделиха това нещо, което говори, че всъщност в България вероятно са изработили такива неща. Като знаем, че и в Чипровци имало такива майстори, се верно, че те по-късно са преизселват от там, но няма значение. Има моменти, в които такива хора са имали. Тази от 1637 година. И очевидно е подарена, вероятно, на манастира точно с тази богослужебна цел. И е била в престола. На престола, в олтара на престола. Но това е просто уникална изработка. Можем само да се гордеем, че има такива творби. И благодарим на Бог, че се съхранила. Това е предмет, който много така... Аз с това качество не съм виждал православна дарохранителница от това време. Сега може и да има някакъв човек, може да види всичко. Тук в тази витрина сме изложили дискуси и панагияри. Дискуса, знаете, това е една плитка чинието, диски наистина,
Когато се поставя причастието, когато се прави великия вход, нали, се изнася чашата, там е виното, кръвта, а плътта, тялото хляба е в този дискус. Те се завиват, така се ни покривала специално, но това се изнася двете неща. Свещеник ги носи в двете ръце, ако сте обърнали внимание, така или пък не сега може да обърнете вече. Тук има един много стар дискус, който е 1602 година. Той е сребърен, с позлата, ето малко се е отправил така около ложката, но няма значение. Нали, имаме и други такива. Имаме и няколко интересни съда и те са обозначени тук като панагияр. Хората не знаят често, нали, какво значи това. Какво означава? Това е един съд, който е свързан с монашеското хранене, монашеската трапеза, която също малко или много тя е посветена на Бога. Тя е съпътствана с молитва, с четене на житието на светията на деня или пък на Евангелието или на устава на манастира по време на хранене. Монаха не трябва да допуска разсейване на мисълта си по разни странични линии и храненето е така за да подкрепи тялото. В края на трапезата един монах взима този съд, панагияр, виждате го този или този да речем, или пък този или онзи, подобен съд някакъв, в който се поставя хляб, минава покрай всички братя, всеки си взима по-малко, чупа парченци от хляба, залче, прави кръстен знак над съда и споменава Света Богородица. И оттам името Панагияр, понеже на гръцки, нали, тя е Пан-Агия, все света, и оттам съдът е станал Панагияр. Тоест монасите в края на храненето си трябва да споменат Света Богородица. Тук има един много хубав Панагияр, който е някъде 18-19 век, той е също сребрен с позлата, виждате с много интересни орнаменти вътре, херовимчета са направени, виждате с крилата, средата отново има гълъб. Светия дух и там надпис Агиос, свети, свети, свети. Тук имаме други такива. Тук има интересна сгъваема малка преносима икона, която вероятно е на така наречените таксидиоти, т.е. монасти, които са събирали помощи за даден манастир, пътувайки по страната, те трябва да носят себе си икона. Някой, разбира се, няма как да тръгне той без икона, монахът да няма с него и да го предпазва, и да го покровителства, и да има и на кого да се моли. И тук имаме такава, която не сме и реставрирали още, тя е съвършено в оригиналния си вид, събираща се. От една страна са изобразени свети Георги и Димитър, двамата, както са на конете, Света Богородица с сребрено позлатено обковче, и от лявата страна пък са големите богослови. Там са харалампи, между другото днеска е ден на свети харалампи, затова и мед пременно трябва да се еде. Василий Велики, Григорий Богослов и Йоан Златоуст. Василий Велики, Григорий Богослов и Йоан Златоуст са свети три светители. Тук са добавили свети харалампи, който също е епископ рано християнски. Тук имаме няколко кадилници, те се използват естествено при богослужението постоянно. Тази е интересна, горната и част особено. Може би тя е досъбрана от две различни, защото долната част се различава така от горната по изработка и по орнаментиката. Горната с тези куполчета, които има, тя е сребърна, нали, то с по-висока пробен среброто горе, и с орнаментите, които са, тя може да е някъде от времето на основанието на манастира. Защото подобни завършици на куполите имат църквите в Кавказ. Ако сте запознати Армения и Грузия, там няма полусферични куполи. Там куполите са конични, което изглежда влияние там на, може би, персийско. Източно все пак. И тази е с такива елементи. И с орнаменти, които са наоколо също, напомнят малко орнаментите на чудотворната икона. Не може да се каже категорично, разбира се, дали... Предположение, хипотеза. Но като художествено сравнение, нали, основайки се на стилна начин на изработка, има основание да се каже. И отново имаме икони някои. Тук на Света Богородица. Основно тази е сравнително по-нова като изображение. Това е вероятно възрожденска икона, 19 век, като гледайки разработката на лицата и на Богородица и на Исус. Нали, тая вече така особена мекота на чертите се появява в Възраждането. Нали, Възраждането става едно... Носи тия черти, които го правят вече малко по-светско. Нали. Няма тая малка така отвъдност, която има старите икони. Тук е друго. Да, наистина, ако направим една съпоставка с онази икона, за която се предполага, че е дело на грузински майстор, художник, там дълбочината е една, тук вече...
Светското, както казахте, се вижда. Близост, нали? Тя пак е майчинската, няма как да бъде. Това, пак си носи това умилението, нали, на майката. Но има една промяна, която така се усеща се тази промяна. Тя също има интерес на Пков Сребърен. Нали? Още за музейната експозиция в Бачковската света обител ще ви предложим в следващото издание на предаването "През дверите на православието", следващата неделя, 13 март, отново от 18 часа.